Здравейте, приятели! Това е предаването Какво да правя с вежди, а днес на гост ни е татуист. Все още няма да си говорим за професията, но днес ще й отправим едно предизвикателство. Днес тя ще трябва да познава каква е татуировката, дали е отнела повече или по-малко време от това, което тя ни е казала. Така че надявам се да ви хареса, а нека сега посрещнем в нашото виртуално студио и страхотната ни гостенка. Може да се представиш и да ни споделиш твоето име и с какво се занимаваш. Здравейте, аз се казвам Ирена и съм татуист. Страхотно. Днес, Ирена, съм ти пратила малко снимки непосредствено преди интервюто, приятели, така че тя все още не знае в детайли за какво и да реч. Тези снимки са предоставени от вас, страхотни хора, които гледате предаването и толкова много му се радвате. Благодаря ви за това. Имаме си една тайна група на нашото тайно племе, така че можете да се присъедините към нея, когато искате. Има линк долу в описанието, как точно да го направите. Днес ще гледаме татуировки от феновете на страхотното предаване. И ти, Мила, ще трябва да ни казваш дали според теб са отнели повече или по-малко от времето, което сте споделили. Като през цялото време аз ще ти задавам и допълнителни въпроси относно татуировките, които виждаме, за да можем да си го направим максимално интересно, като моля ти ме предвид, че аз всъщност нямам никакви такива. Първата снимка, която е на Гергана. Да започнем от там, че тя е цветна. Не всеки татуист обича да работи с цвят или изобщо работи с цвят. Първото нещо, което трябва да направи абсолютно всеки един човек, който иска да статуира, за мен най-важно е да проучи къде би желал да го направи. Като започне първо с някаква социална мрежа, на някакви снимки, които хареса в интернет, и вече евентуално следващата стъпка да отиде и се запознае на място с татуиста. Просто както при много различни професии, така и при нас всеки един човек се е изградил негов си начин на работа, но по принцип основата е една. Първо, аз работя ли в стила, не работя ли? Проучваш и запознаваш с човека, най-малко ще прекараш някакво време при него. Аз самата лично не мога да се запознавам много с човек, да кажем, който така не ми излъчва много добро предсказание. Въпреки това има хора, които се татуират в други градове, дори в други държави, не според зрителите, кореспондират с артистите само по дело. Добре, много интересно. Възникнаха ми някои допълнителни въпроси към твоето пояснение. Нека видим по-малко или повече време от колко казваш? Ами по-малко от един час. И това е... Има ли барабан вече? Няма никакво представяне. Всички гости. И това е верен отговор. Отнело е между 4 и 5 часа на две сесии. Така, отиваме към следващия татус на Софи, който е 10 см и се намира на нейния врат. Този тип татус изисква ли някакво по-специално умение от тату-артиста? Да правиш прав контура е много по-сложно, отколкото да рисувам с цвят и да правя някакви светоценки. Защото там ръката ти трябва да е много статична. Това не е татуировка за всеки, въпреки че е малка и в началото изглежда доста семпо, но определено не мисля, че е много лесно. А предвид, че на такова място боли ли повече? Може би зависи от кожата на човек, да е? Не зависи от кожата, зависи от човека. Абсолютно изцяло от човека. За мен лично болка при татуировки, изобщо за такъв размер татуировки, защото не мога да използваме думата болка. Болка са големи съветни неща, дълги сесии. Сега, особено последните години с татуира, страшно много в различни стилове, с много черно. Това си боли. Много татуировки се болят. Но тази, много големите, извинявам се, но тази не мисля, че изобщо е някакъв, би могла да бъде някакъв проблем, но просто има чувствителни хора с по-нисък прак на болка, ще усетят повече. Да видим според теб колко време е отнело тази татуировка, татуировката на Софи. Повече или по-малко от? Не по-малко от 40 минути. Точно 40 минути! Вау! Добре, страхотно. Много добре ни се получава за сега. Такъв случай, да преминем към следващата. Цветният диамант на Габи е направен през 2012 година. Няма толкова ясни контури. Да, няма. Нали така? Той даже изобщо няма контури. Може... Ще стана аз един експерт по татуировки. Да. Гледам, че има зелено контурче някакво. Просто нали, Габи не искала да има черен контур, за което разберам само с цвят. Не знам колко би отнело, значи предвид, че е цветна, при всички положения ще е малко по-дълго време. Предполагам по-малко от час. 50 минути, по-малко от 50 минути. 30 минути. Верен отговор. Добре си го подкарала. Добре. Нека погледнем татуса на Симона, който е част от нейната страст към готвенето. Тя е изключителен, тя е модел по професия, но по призвание, по усещане, по любов е един сладкар.
И това е, което прави, е страхотно. Между другото, наистина ви продавам да последвате в Инстаграм, защото прави страхотни неща. И този татус е, да, така, едно въплатяване на нейната любов. Баркалка, която е направена на 20 декември 2019 година. Добре, може след това предаване да ми се случи мечтата и да ме вземат да водя матч по ММА. Така, я да видим. Според теб? По-малко, 40 минути. 30 минути. Супер. Вече нещо по-сложно, по-голямо. Според мен тук супер много боли. Бих казала, че това място е едно така от най-болезнените. Особено при мъжете. Това е по мое наблюдение. Има ли разлика между мъжете и жените в това как понасят бок? Ами да. Има. Но това, пак казвам, не слагам всички по този знаменател, но повечето мъже така има доста по-нисък прак на болка от жените. Знаех си! Бях сигурна! Вярвам, че при тези татуировки има нещо по-специфично, когато се правят такъв тип големи татуировки. От приятели съм виждала, че обикновено първо им правят очертанието, след което запълват, нали така? Не е задължително. Аз първо не работя по този начин. Как работиш? Ами аз не правя контур. Зависи, нали, ако правя татуировка, която го изисква, ще го направя. Да. Но лично тази татуировка, конкретната, няма да я направя с контура. Аз почвам долу-нагоре да изработвам цялата. Така съм свикнала и от години работя по този начин. Вече ако е много голяма татуировката, издължено съм сигурна, че ще я направя на два пъти. Ще започна с контура, разбира се. Но по принцип аз не слагам контур. Колко време според теб отнема тази татуировка? Повече или по-малко? Ние не знам, предполагам по-малко от 4 часа. Добре, всъщност обяснението на Влади е доста дълго. Я да видим, трудно е да кажа, защото в началото беше само очертание и така си я носих дълго време. Очертанието отне е около малко време. Запълването обаче отне 4 дни по около 4-5 часа. Но пояснява, че татуиста е бил начинаещ и това между другото е сестра му. Така че ако имаш опит, сигурно ще застане малко по-бързо. И пише, че... В началото почва да се работи, има едно усещане, после има един момент, в който организма леко привиква и когато вече мине някакво определено време и се започва да се боли. Определено тя е била, нали, сестрата е била доста начинаеща, но ще е било доста начинаеща, защото това е изключително много време за тази татуировка. Аз давам лично на мене 4 часа да я направя цялата. Ей, да, но все пак ти имаш вече. Разбира се, разбира се. Слагате ли нещо, може би, за като болко успокояващо, за да не боли толкова или? Има видове кремове, с които можеш да се намажеш преди да почнеш да почна работа. Нали, то сме малко специфика на използване. Трябва да се посети повече време с крема, задушава се с фолио. Нали, първо, хубаво трябва да се отворят порите, нанася се крема хубаво, втрива се, обива се с фолио мястото и така, да кажем, седи 40 минути, можем и повече да седи. Много хора използват крем. Има хора, които не го използват дори да ги боли. Защото пак казвам, за едния болка, за другия удоволствие. Това е много относително усещане, така че пак казвам, би го нарекла болка. И има и пръскала за обезболяване, които се използват докато работиш. Тоест, първо трябва да е разрине на кожата, пръсква се и така обезболяването. Приятели, напишете ни в коментарите за вас татуировките болка или удоволствие са. Много готино го постави, хареса ми. А като слушам така, имам чувство, че трябва да сте наполовина дерматолози. Ами, доста често ни задават въпроси, на които аз дори да знам отговора, и то го знам, да кажем, от опита си, не го давам на клиента отговора, защото аз не мога приемно да нося отговорност за въпрос, имам псориазис, мога ли да се направя татуировка. Да. Значи, трябва да се отиде при медицинско лице и медицинското лице да каже, сега аз ще съм татуирала 10 човека с псориазис и няма проблем. Съм ги татуирала, но определено не мога да поема отговорност и да кажа нищо няма да стане. Кожните проблеми по принцип са истински проблеми за хората, които ги имат. Аз го казвам като човек с кожен проблем. Наистина са проблем и когато намериш един такъв красив начин да ги... И намираш едно красиво... О, да. Красиво обвивка на нещо, което до сега винаги те притеснявало. Колко готини неща могат да станат, като се използва самата светлина на кожата. Като се вкара чав някаква композиция, нали, не говоря да е абсолютно запълнено мястото, нали, покрито. Могат да се получат много интересни неща, стига човек да има желание да е креативен и основното нещо за хубава татуировка да се довери на артиста. Това е. Супер яко. Добре, дай да идем към следващата снимка, за да накажат хората. Ей, тук се събрахме да гледаме дали ще познае какво става. Отиваме при Никола Дечков, който има татус на плешката.
Така, татуировката е направена на 23.1.2013. Виж, Никола, как точно помни. Помни, да. Така, снимката е направена горе-долу 30 минути след завършването на татуировката. Добре, да когато се правят така снимки, веднага след като татуировката е прясна, не трябва ли да има доста, не знам, някакси... Аз съм виждала току-що направени татуировки, винаги имат едно особено очертание. Те са червени, защото татуировката си е рана. Значи няма как да, да. Е червена. Ами, природно, предполагам, че тази татуировка не знам дали е правена на един път. Нали, може да е просто да е оцветена в последствие. Значи да не говорим, че в 21 век в момента има всякакви мазила, макар че също сега е правена при доста години. Но има мазила, които се мажат, успокоява се кожата, отнема червенината. И едно много основно важно нещо, също така, може да барната с филтърчи да няма червена. Според теб колко време е отнела тази татуировка? Повече или по-малко от? По-малко от 4 часа. По-малко от 4 часа, 2 часа и половина. Верен отговор. Мисля, че нямаш грешен отговор до момента, ако трябва да бъда честна. И отправяме се към последната снимка за днес. Тя е на Ники Рачев. Да видим какво мислиш за нея, ще ти знам, че в нея има малка уловка. Тя е кавъръп. Тя е кавъръп, наистина. Оф, днес нищо не те затрудних. Значи му чувства, че като ги правят е предизвикателство и просто гостите ми са такива. О, вържи луда ли си? Не, просто аз като видя една татуировка и си анализирам, естествено, не винаги познавам на 100%. Как разбра тук, че е кавъръп? Не... Ето го и кавъръпа, приятели, да ви го покажам. Така. И ето и финалния резултат. Кавъръп, за хората, които не знаят, имали сме една татуировка, след време не ни е харесвала и си правим друга татуировка отгоре. Нали правилно го обясних? Точно. Супер. Добре. Я да видим как позначи кавъръп. Първо е доста тъмна. Аз смятам, че един човек, който си прави такава татуировка за първи път, много рядко хората биха направили чак толкова черна. И второ, лично аз видях прозирането на трайба отдолу, но като цяло много рядко хората го виждат това. Аз също, да, също като правя кавъръп, казвам, нали, обяснявам на хората, че да не е на 100% покрито, никой не трябва да се преценява, защото никой не знае, че отдолу има татуировка. Виждат се тук там някакви сенки, те са част от цялото, така че всичко е така. Въобще не съм го видяла това. Въобще, ако Ник не ми беше пратил, а Ник между другото има най-забавната история, възможно за тази татуировка, която ще прочета официално, но преди това да видим дали изобщо има как да познаеш... Колко време от него? Не повече от 4 часа. Така, аз ще трябва да почита, за да ви изясня всичко. Здрасти, Вержи, изпращам ти няколко снимки на моите татуси, плюс бонус, първообраза на един от двата, на този с черпа и кобрат. Като въпросния първообраз, т.е. трайбала, съм го рисувал аз с струна от китара и електромоторче от куклата на сестра ми преди повече от 15 години, за което ядох доста бой. Преди 2 години ми подариха редактирането му на тази с черпа и кобрата, която е около 25 на 15 см и ми струваше около 200 лева, като момчето искаше да я направи за 2 дни, но нямахме време да я направи наведнъж. Страхотно! Ами ти си официално нашата царица на татуировките. Благодаря ти безкрайно много за това предизвикателство и че се съгласи на моята луда идея. И съм много щастлива, че го направи, защото благодарение на него ще имам доста нови въпроси, които да ти задам допълнително към нашето основно интервю, което ще бъде налично следващата седмица, приятели. Отново в четвъртък тук канала. Искам да кажа едно голямо благодаря и честито за твоята награда. Благодаря.